Здравейте, приятели! Добре дошли на канала Вкусно вари! И днес отново на дневен ред е рецепта за понички. Този път поничките ще бъдат с кефир. Кефирът е млечно кисел продукт, който вече навлезе и на българския пазар. Има в големите супермаркети и много лесно може да си здобиете с него. Иначе рецептата е много бърза. За 15 минутки ще получите ето тази вкусотийка, която трябва да пробвате. Не мога да ви опиша просто колко е вкусна. Също така искам да кажа, че на канала ми има вече няколко рецепти за понички. Има изварени понички, има с кисело мляко. Аз долу в описанието към това видео ще ви оставя всички варианти на рецептите ми с понички, да изберете тази, която най ви харесва. Но сега да си върнем към рецептата ни с кефир. Ето имам кефир. Кефирът за тази рецепта е количеството 400 мл. 400 мл. Кефир изсипвам в една дълбока купа и слагам веднага в купата, също така и 2 яйца. Прибавям и 3 супени лъжици захар. Добавям щипка сол, около 1/3 чайна лъжичка. Добавям едно пакетче ванилена захар и разбърквам добре. В друга купичка присявам 400 грама брашно и към брашното добавям пакетче бакпулвер. Моето пакетче е 12 грама. Разбърквам добре бакпулверът с брашното, така че да си размеси самия бакпулвер добре в присятото брашно. И сега започвам от сухите съставки да добавям поетапно в течните съставки и бъркам ето такова тесто трябва да си получи. В тестото не трябва да има бучки, трябва да го разбъркате много добре. Не е много течно тестото, показвам точната консистенция на това тесто. И сега можем да сложим на котлона една малка тенджерка да си нагрява олиото. И в нагрятото олио с помощта на 2 лъжици ще пускаме тестото. С едната загребваме, а с другата избутваме тестото в загрятото олио. Да не пропусна да кажа и за температурата на олиото. В момента, в което то е готово загрято и след като почнете да пускате вътре поничките, трябва да намалите котлона. Аз от 9 го намалям на 6 и пържа на тази температура, защото иначе те отвътре ще останат сурови, ще има сурово тесто, а отвънка ще бъдат изгорени. Ето, погледнете, дори когато изпържите първата партида, може да разчупите една поничка и да видите дали няма вътре сурово тесто. Поничките се пържат много лесно, много красиво се надуват веднага след като пуснете тестото, стават кръглички и дори сами се обръщат. Обърнете внимание как от време на време те сами се обръщат и се пържат от всички страни. Готовите понички изваждаме върху няколко слоя кухненска хартия, за да попи излишната мазнина, но искам да кажа, че те не поемат много мазнина, дори цялата мазнина, която налеете в началото, ще ви стигне до края, няма нужда да прибавите допълнително олио при пържене. Готовите понички може да поръсите с пудра захар и да ги сервирате с сладко, с мармалад, с мед, с кисело мляко, с сметана. Кой както обича, така може да си ги хапва. Това е, приятели, рецептата ми за днес и ако тя ви е харесала, аз както винаги ще оставя за вас долу в описанието към това видео всичките продукти и точните им количества, за да работите по-лесно с рецептата ми. Също така и ще оставя няколко линкчета с други различни рецепти на понички, които има в моя канал. Може да си изберете и оттам някоя интересна и вкусна рецепта. Сега, приятели, ви каня отново на моя канал. Заповядайте, абонирайте се за него, да не пропускате и нови интересни рецепти. Гледайте и другите ми видеа. Има много на канала Вкусно вали. Оставяйте вашите коментари, лайкове, задавайте въпросите си. Предполагам, че не ви е трудно, а на мен винаги ми е приятно да общувам с вас.